Възстановка на ритуала за рязване на лозата на Трифонов ден бе извършена днес в комплекс Стария Добрич. Преди това тръгна шествие с писана каручка и бъчва вино. То мина покрай община Добрич, където бе извършен ритуала калесване на царя на виното. Шествието продължи до Стария град. Пред множество добричли, ценители на еликсира, кметът на града заряза лозата. Желая на всички годината да е здрава, да е плодородна, както се казва, нека бъде берекет, нека да сме здрави и усмихнати, да сме сплотени и разбира се, да сме все така заедно. Берекет да е! Ай, браво! Ето, стигнете!